се секнеш. И така, какво става хора? Тук сме с Ивчо и Колето. Де факто, където си никнейма? Аз съм Супер Тойлет, вие някой да си измисли някакъв никнейм. Така, Ивчо малко засича. Имат съсъл треш, имат и Fear Cracker Jinx. GG. Така. Ние имаме Warning Kingdoms Нидале. С Микаловото. И Колето сто тие да пикае. Тук що е? Ето го. И бре, Данчо! И бре! Мършал сним клип. Опа. Здравейте хора! Нищо не сте чули? Така. Къде си никнейма, ма? Само ти каза, най-много няма да имаш едно гледане, аз си казвам. Верчек. То как да снимаш той? Не, ти кой ще гледа? Как се играе Нидали на топа? Ма съм бот. Какъв бот си бе, ти си на топа бе, гений, аз съм бот лейн, знаеш какво е да кери? Ама аз не гледам чата. Ай, Коло Си ние сме топ топ. лейн. Коло ние сме топ. Не, Моргана и аз сме на бот. Дам Коло. Мама, аз съм в солото. Ти си соло топ. Той Колото е най-гавиш, дой при мен, аз го знам, това путка майна. Абе, путка майна! Путка майна ще викаш само на путки майни! Ти каква си има путка, ма? Аз не съм путка майна. Абе, човек, стига си ми това в клипа, бе, мършо. Ти, кой псува сега? Еми ти! Ще ти кажа аз. Хора, вижте, че Лушен е мейнът герой на Ивчо, или... Да знаете, истинското му... Мамо, дай бъплетка си език. Корова. Истинското му име не е Ивчо, не знам как е. Няма ви кажа, оправите се, умирайте в ада, да живеете в ада там. Данчо, Кажи. този клип ме струва и 200 тинги. Мъква е, бе, и той... Аз съм се почна на игра и ти почна да снимаш. Голяма работа, ще почекаме малко сега, кой ти пука. Така, вижте ли си как удря Моргана в кофата. И Моргана почека да му фаща крака. А ни даде ръга Бран с копето. Тихо е! Много ръгаш. А ни даде ръга. Гледа не те дръпта с треша. Репот. Какво беше това? Репот ли? Какво беше? Какво писа това в чата, бе? Рапорт! Рапорт! Чува, бе! И мри. Кой те спира? Ти. Мапа ти. Ти живов ми викаш, Мария, па... Мри като ми После мри. някой ми пише, дай да играем. Ай, сега време да видите как се играе. Аз ставам АФК. Чао, Данчо. Тиба майката. Став. Няма сташе път. Ей, мършо. Ама не мога, бе. Какво е? Нямам, мисъл, нето ми бъгва. Тогава Топа ли сме, бе? Я вари при Ивчо. Къде е той? В набава ти газа, не ли го видиш Койчев е? Не. Ивчо, искам да му го наръгиш много здраво. Абе, ще ти го наръгам аз на теб, бе. Тихо, бе. Ста Моргана, да не казвам какво. You cannot cage me, summoner. Абе, те имаш ли джунгла? О, мастър това джунгла. 30 seconds until minions spawn. Иди му хяпни, Чакай, бе, аз си чата тука по тела. Аз ще му го стънна, бе. Ей, Чип. Ако прави, абе, ми так. Minions have spawned.
И така хора вече почнахме. Така. Почваме, Ока. Shit! Шапка ти. О, аз съм с Владимир. Но точно ми го чука. Къде? Точно го, аз ти казвам. Чакай, че без искам да взимам фарма. Давай. Чакай! Да ти еба майката. Много е бечен, Изчезвай. обаче. Извай. Аз съм ебечен човек, бе. Абе, значи, Митко, какво ти кажи, Иво, това правиш? Ама не мога, бе! Ако ти кажеш са на без, са на без. Телефона ми не ме намира. Ми, майката тогава. Еба майката. Оф, да бе тъпо. Курва, то са хела като путката. Бегай! Така. Еба майката Джинкс. Бах ти цикъл, човек. Само са What хела. the fuck? Данчо, ще ти дам един цикъл, бе. Абе, ти ба майка. Цикъл. Тук нататък ще викам цикъл. Това е един цикъл. Нуб. Ко правиш, бе, киджия? Ами нищо, е. Куче, Иво. Мадафакър. Абе, човек, аз тази игра няма да игра. Какво да направим? Едно за едно. Нали знаеш, че целта ти е да му... Нали знаеш килове, за да се фидна. Това не признава, че си до него. Ти пък какво... Ти къпа... Добро бе, то! Да, ако може да си много... Много хубаво. Човек, как да го... Брат, Ами, дължи на атаката и пак си вземат моята кръв. Ми да не се играе да... Се играе да кери да ти е пределно ясно, защото тя купува. Мамата му деба. Залагам много здраво. Путка.